Здравейте и добре дошли в моя канал. Казвам се Спаска и днес ще ви покажа как лесно можете да си направите своя собствена мартеница. Ще се радвам да се абонирате за моя канал, ако ви харесва това видео. За направата на тази чудесна мартеничка ще ви трябва бяла и червена преща, една малка кука, аз съм взела 3,5 мм и малка ножичка. И нека да започнем. Хващаме си двете крайчета и има много начини за първата бримка. Аз правя по този начин, не плета често, признавам си, просто когато ми щумни някаква нова идея и най-вече в тези 2 месеца, февруари и март, когато правя моите видеа. Ето виждате колко лесно направих тази бримка. Сега си разпределям двете прежди по този начин, малко е по-различно. Долния край трябва да го придържате отделно, иначе няма как да стане това плетене. Прекарвам около куката, белия край и след това около червения. Тук съм забавила видеото, за да се види точно как става това, и след това е важно куката леко да я завъртите, да може по-лесно да се прекара този червен край през двете бримки. След това обратния, така да се каже, вариант. Той е по-лесен. Сега отново правим по-трудния. През белия, през червения, леко завъртам куката и издърпвам. И втория всъщност начин или продължението около червения конец, белия, и това е по-лесничко, някак си се получаваше. Какво да запомните, ако се объркали, просто от моя опит? Когато имаме бримка бяла на самата кука, започваме и с белия конец. Когато на куката е червения или червената прежда, започваме с червения конец. По този начин няма да се объркате, стане точно равномерно, нали, самата плетка ще се получи. Ето виждате пак няколко пъти. Ето пак извивам куката. Понякога е малко по-трудничко, но не стягайте прекалено много, нали, самите бримки, за да минава по-лесно, но пък и ако е много хлабаво, просто накрая не се получава този ефект, така че някъде по средата. И така си продължавам по същия начин. Всички знаете, че мартениците са част от нашата красива българска традиция, която празнуваме на 1 март. Те символизират здраве, щастие и настъпването на пролетта. Надявам се да се забавлявате с това видео, докато се учите как да направите тази мартеница сами. Моля, споделете тази красива традиция с вашите близки. Не забравяйте да оставите коментар, вашето мнение е важно за мен. Абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката, за да не пропуснете нови видеа с интересни идеи и уроци.
Мартениците са подарък, който носи радост на семейството, на приятелите. Те са повече от аксесуар, те са символ на връзката между хората и природата. И така, тук продължих нататък да плета, забързах видеото, за да все пак да видите как ще оформя и краечетата на края. Така, мисля, че дължината е подходяща. Отрязвам си около 10 см. И за да не се разплете, прикарвам белия край, стягам си и това е моята полуготова мартеничка. Сега ще оформя краечетата по много лесен начин. Това е и традиционната българска мартеница. Усукваме си двете прежди. Важно е, в една и съща посока, за да се застопори здраво и да мога да си усуквам. Съм използвала просто една възглавничка от стол и една кърфичка. Усуквайте винаги в една и съща посока, иначе няма да се получи този ефект. И след това освобождавам и както виждате, това става от само себе си усукването. Накрая завършвам с възелче, за да не се развържи и да не се развали това усукване. Отрязвам си краечето и единия край е готов. По същия начин си правя и другия край. Като внимавам и двата края да са горе-долу една и съща дължина. И така, мартеничката ми е готова. Присъединете се към мен, за да съхраним и споделим тази красива българска традиция. Абонирайте се за канала ми за още вдъхновяващи видеа и идеи. Благодаря ви за подкрепата и до скоро!